И здравейте, приятели! Вие сте с моя канал и в днешното видео ще играем Brawl Stars епизод 2. И нека да започваме. Почваме да изпълняваме квестите от тук. Спечелим този милион. Да се пробваме да убием Леон. Убихме Едгар и може би ще спечелим тази игра. Само его трябва да убием. Да слагаме. О, не, умряхме. То всичко е в нас. Но нашия отбор ще се справи. Само трябва да ги пазим. Не. Не. Трябва да пазим тази. Супер, супер, супер. Добре. О, не. Умря. О. Всичко е в нас, всичко е в нас. Всичко е в нас. Не трябва да умираме. Добре. И дали ще успеем? И победа за нас! И победихме! И ни се паднаха 100. Нека да видим какво ще ни спадне от стар дропа. Rare Coins. Нека да ходим към следващото. Приятели, за сега резултата е 7-2 за тях. Убихме ги и вече са на 9, а ние сме на 5. Нека да видим, трябва да победим 8. Вече ги водим 10-8. Но те ни поведоха, приятели, май ще ни бият. Победа за тях. Приятели, очаквайте епизод 2 утре. А от мене, чао! Не забравяйте, абонирайте се и оставете лайк.